Много от цветята на редани са прецъфтяли. И сега излизат новите. Тук има интересен ирис с интересни окраски. Тук има една буба. Вече и бужури. Тук виждаме белите бужури. Червените още не са цъфнали. Ма имаме горе и от розовите. Почват да разпукват цветовете. Тези разкошни бужури. Игра на природата, как се играва да ги накъдриват листенцата. Браво на редани с нените. Зелени красоти, които са цъфнали в момента. Червеното бужурче е прецъфтяло. Тук е интересните кали. Всичко е нацъфтяло.